Бавно и трудно. Бавно и трудно са еднородни. Специални поздрави за Ирина Попова! Айде, нашите! Сарзават, мармалад, шоколад. Един момент само. Госпожо, математиката е като секса. Прибавяме леглото, премахваме дрехите, разделяме краката. Нали знаете? Направо напускам! Голямата част от хората в Добруджа са в добре на размер. Сборенка, Госпожо? боенек, тропанка, ръка, куцата и опас. Сравнително малко Госпожо, не хора виждам е нищо. среден размер. Госпожо, Средният размер е популярен сред танците, като госпожо Христо Иванов, не виждам. Моля ви се, спрете споделянето. Госпожо, пуснете споделянето наново, моля! Не се виждам наистина. Госпожо, не се вижда! Бах ти нямото същество! Не виждам! Много моля да престанем да драскаме. Много ми е лесно да ви спра достъпа. Не мисля, че е необходимо. Не сте в детската градина. Но то как изобщо драскат, госпожо? На мен не ми за такива неща, за да драскам. Явно на някои продължават да им излизат. Липсва пикочен мехур. Какво значи това? Благодарение на урената, която се образува в бъбреците. Това вече минава граници. Госпожо, той дед говори не от класа ни дори. Това минава граници. Я да ляга! Я да се ляга! Успоредник е вид правоъгълник или вид ромб. Да. А ние вече знаем, че... Някой има ли запалка? Моля? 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 Да се направя, че не го чух. Извинявам се, госпожо. И така. Всеки успоредник е вид. Моля? Всеки правоъгълник е вид. Моля? Както и всеки ромб е вид успоредник. Я да лягаш! Добре! Какво става, братан? Чакайте, момчета! И така. Чакам Той ми отъжва, Тя не иска урока да ни го даде. Госпожо, мукваме. Само може ли да виждам урока и аз? Нали искате да пишем? Аз не виждам. Тя аутистите са тия, честно. За какво се смеете, бе, брат? Тя тази търтата споделила нещо, аз не мога вида. Госпожо, и аз спрете споделянето веднага, за да споделя аз. кой е този Данаил? Кой е този Данаил? Не знам, Галя, ти коя си? Айде, Гана. Кой е Хриси? Немски ли, бързо? Лайден. Моля? Страда. Немски ли това? Немски ли? Кажете ми. Воран, от какво страда господин Шулц? И как ще кажеш от коронавирус? Хер Шулц, Лайде, Тан, коронавирус. Вирус, да. Warum ist Corona time? Така, продължаваме нататък с следващото упражнение. Bilde Fragen wie im Beispiel. Така, an meine Zukunft, woran denkst du? Von unseren deutschen Freunden, von wem
habt verabschiedet? Какви въпроси, какви глаголи може да Ich deine Mutter, Teacher, ich deine Mutter. О, не, трябва малко. Пишете по свой избор един ден средновековният град. Тук Уиски с пише от кола, името на вървам. занаят. Моля? Уиски с кола. А някой хляб. Ей сега ще покажа. Да. Ей сега. Айде, дай уискито! Ей това. Айде, Teacher! Някой е влязъл, който си не си името. Ей сега. Давай! Тя не знае как да ми